Явно днеска беше твой ден. Беше, да. Защо се получи така? Не знам, може би късмет. Отбега се гол, победихме 3 точки и щастлив момент за мен. И за отбора, естествено. Със сигурност не си очаква да вкараш гол в този мач. Как да не съм очаквал? На 4 години вкарвам гол, очаква да вкарвам. Все пак минаха 4 години. Сега беше момента да кажеш. Абсолютно. На всеки 4. С какво Черноморе е надиграло Луконец според теб? Може би себераздаване повече. Старахме се да играем по-предпазливо на контратака и чакахме нашия момент и този момент дойде. Имахте и повече положения от съперника? Да, имахме наистина. Второто по време особено се активизирахме, играхме по-агресивно в атака и успяхме да отбележим. Тази година ще бъде на Черноморе според теб? Надявам се, да. Бориме се за Европа. Вече няколко години бяга Европа. Надявам се тази година вече да е успешна. Добре, мерси. Благодаря ви аз.